Здравейте, уважаеми клиенти! Днес искам да ви покажа нещо, което е продукт, който е изработен в ателието, който е на много години, изключително много години, и който през цялото време е запазил своето качество. Това е дамско сако, което има винтидж патина върху цялото си върху цялото си покритие като линия. Това е дамско сако с едно копче с така наречения кърв ревер, който е с лека дъга. Самата дреха, ето как е изработена вътре. Тя е с washable ефект, не е това нацапано или похабено. Самата дреха се изработва по такъв пран ефект, за да може по-лесно да се комбинира с изтрити дънки, с такива по-кежуал облекла и така нататък. Този продукт е дошъл за освежаване при нас. Той наистина е на много години, някъде около 14 или 15, и буквално въобще не е мръднал от употреба. Страхотна дреха. Дрехата е много slim fit, с прави ръкави, които са тип цигара, с два страхотни patch pocket, които са външно апликирани, с копче, което е направено от рок и метал. Имат един малък вътрешен джоб, който обикновено се ползва за кредитни или дебитни карти, които да сложите вътре. Този продукт е страхотен на една наша клиентка от много години, която се грижи добре за дрехите си и периодично ни посещава за подхранване, освежаване и така нататък. Хубаво е да се замислите и вие да направите нещо подобно. Хубав ден!